Здравейте с предаването Кота Спор. След доста дълго отсъствие отново сме в ефира на сайта Кота Спорт и в първоначалния формат на предаването Кота Спор. А този първоначален формат беше в спора се ражда истината или в Кота Спора се ражда истината. Ще видим каква истина ще се роди. Факт е обаче, че по принцип доста дълго време залагахме на гости в студиото. Пак ще залагаме и на този формат. Но основно с колегата Васил Косов ще коментираме актуални теми, актуални събития, мачове, срещи, процеси в футболния и спортния живот на страната и, разбира се, региона. И като започнем с актуални събития и процеси, нека да започнем с това, с което е така гръмна цяла България, именно събитията в ЦСКА София. Фактически до сегашните собственици Гриша Ганчев и неговия съдружник Инджов, Юлиан Инджов, се отказват от собствеността си в клуба, продават акциите си. Разбира се, на спешна пресконференция днес беше съобщено, че клуба ще бъде изчистен, дружеството ще бъде изчистено от дългове и ще се търсят нови собственици. В този контекст ние, разбира се, си подаваме взаимно въпросите с колегата Васил Костов. Той е известен, че... Тук въпроси няма, ти се говори. Известен е с това, че е предан на синята идея, в която няма нищо лошо. Но все пак искам да го питам него като спортен журналист и като човек, спортен общественик, какво мисли за тези процеси в ЦСКА София и до какви последствия биха довели според теб? До какви последствия ще доведат, предстои да видим, само че мисля, че тук по-скоро ти първо трябва да си кажеш мнението. Аз те питам като журналист, не те питам като фен от сектор Б. Ти припозна. Аз... Така, че мисля, че бъркаш малко в момента адреса, както и да е. Нека да не минаваме на думата, кой припознал, кой не припознал, това е малко по-устарява. Ние никак не е устарява, даже е много актуална, защото тя може да се наложи да припознаете втори път. Не знам кой ще припознава, аз нямам нужда да припознавам никого. Питам ти какви процеси ще доведе, ти се върнаш пак на припознаване. Ето казах ти. С риторика от сектор Б. Ето казах ти до какви процеси може да доведе, до второ припознаване. Какво второ припознаване? Не знам ти. Ловеч и Етрополе вече ги изключваме от картата, там един път бяха припознати. Сега с кой ще се припознава? Не знам, това вече е ваш проблем. С другия армейски отбор. Поне ЦСКА-та има. Имате си избор. Така, това е най-големият проблем в момента. Това е най-големият извод. Аз очаквах малко да коментираш в чисто спортно-технически, чисто икономически. На мен дори не ми е проблем. Защо? Аз мисля, че би трябвало тия проблем. Защото, доколкото виждам, най-големият дразнител именно ЦСКА София беше. Ние нашия проблем се го решихме долу горе. ЦСКА София беше най-големият дразнител. Ние нашия проблем долу горе се го решихме. От подуене. Така ли беше? Колкото и да не го припознавате, колкото и да не го приемахте, в крайна сметка най-много публика на мачовете идваше, когато играеха Левски и ЦСКА София. Така ли? Не съм убеден колко идваше синята страна на Левски, ЦСКА - София и колко имаше на Гирена в единствения мач до момента срещу ЦСКА 1948. Не знам колко съм убеден, идва ли са по 30 000 души на мач. Срещу вече фалиралото ЦСКА. Не, срещу вече фалиралото ЦСКА. Срещу ЦСКА София. И все пак очаква да подходиш малко по-сериозно по темата. Казвам по-сериозно, това няма на къде. Фактически добре. Един от водещите клубове в момента в България. Смея собствеността си. Аз лично смятам, че това би довело до някакви последствия вътре в първенството, в какво ли не. За теб по-важно е кой е бил припознавач, така ли? Въобще не ми е важно, всеки има право на избор, може да се припознае който си иска. В твоите отговори разбирам, че по-важно е кой съм припознал, аз или не знам си кой там. Аз ти казах, на мен изобщо не ми е... Дали 48 или ЦСКА София или ЦСКА Божурище, примерно. На мен изобщо не ми е важно. А кое ти е важно тогава? На мен ми е важно Левски да върви. Прекрасно, значи ще трябва да говорим изцяло само за формата Левски. Не, аз за това ти казах, почвай си, ти говори си. Ама защо трябва, значи ние сме събрали да говорим заедно предаването. Ако нямаш го кръстен предаването сектор Г, примерно, какъв е проблем? Проблема е, че аз не съм съгласен. И ти се кръстиш твоето предаване сектор Б. Давай, кажи сега какво се случва. Ти по-сериозен сега, Василий. Давай, кажи какво се случва на армията. Ами какво се случва на армията? То е ясно какво се случва, то се видя вече. То всъщност в периода на епохата на дигиталните медии нещата се научават много бързо. Факт е, че поне на този етап Гриша Ганчев и Юлиан Инджов са решили да се развият с акциите си. Какви са причините? Формално едно изказване, една позиция на една от фракциите в червения фен клуб, което лично за мен изглежда крайно несериозно като мотив. А иначе, според мен, зад всичко това, зад тези решения стоят доста други процеси, които са с много по-голяма тежест. Но няма как тези процеси да излязат поне за сега наяве.
Но за да накарат, примерно, двама толкова сериозни бизнесмени да се откажат от издръжката и от собствеността си в дружеството, явно има нещо сериозно. Но за мен по-важното в момента е какво се случи от сега нататък. Поне на тази пресконференция, която гледах, ексклюзивна пресконференция, на която говори Пламен Марков, беше казано, че издръжката до края на сезона, не на годината, на сезона е гарантирана, клуба ще бъде оставен без никакви дългове, без никаква тежест, акциите ще бъдат дадени безвъзмездно на този, който иска да поеме собствеността и всичко спира до тук. Всъщност менеджмента, който ще бъде, или спорттехническия щаб също така, остават в същия състав, пак искам да повторя, до края на сезона. Какво се случва след това, вече е много така, много въпросително има по тази тема. Лично на мен не ми се връщат към мен стари системи с добре познати спасители на клуба, но нищо не се знае. Всъщност, българския футбол е... Вече тръгнаха едни интересни снимчици, такива и с Фейсбук. Те не върват снимчици. И двама армейци. Еми, не съм ги видял всъщност. За кого? За този екзекутора стар... на Ливърпул или за... Не, за този стар познайник, който... Е, кой стар? Говорим за бивш политик? Точно така. Възможно е. Аз чух при приказки, трактовки, интерпретации, че е Христо Стоичков. Ще се завърне, макар че Христо Стоичков сам по себе си няма финансовата възможност да издържа клуба. По-скоро може да бъде някакъв вид обединителна фигура. Но това всичко на този етап са интерпретации. По-важно е кой ще бъде собственик на клуба. Чух различни варианти, но на този етап ще се въздържа, защото всичко все още според мен е в сферата на догадките и спекулациите. И да ти е допадали ти някои от тия варианти? Много е... Как да ти кажа, въпросът и на теб, на мен да не допада. За мен собственика трябва да е сериозен, да гради последователно, да има дългосрочна стратегия, да развива школата, колкото и да звучи клиширано това нещо, защото за мен не е клиширано. За мен развитието на една школа, на школите, на детско-юношеския спорт, детско-юношеския футбол е нещо много важно и отговорно. И не би трябвало да се заключава само в това да се дават интервюта и да се говори колко е важно това. Всъщност за мен да може да изкараме един юноша да го проведем за нормална цена. Изключая Валентин Антов случая. От това за мен е изключение. Дай Боже да има повече като него. И повече за по-високи цени момчета. Както и да е. По принцип, един клуб означава така една многофункционална структура. Като кажа школата, като казвам налагане на собствени кадри, като казвам работа с феновете, прецизна селекция, прецизна трансферна политика, работа с обществеността, изграждане на база, разбира се, но на истинска база, сериозна база, пак с дългосрочна стратегия. Всичко това, разбира се, струва много пари. Сега е момента за апартамента. Сега е момента за апартамента. Палмите го обявяват и апартаменти дават. Палмсбет ти, правилата прочети. Палмсбет ти, правилата прочети. Апартаменти, много награди и още безброй изненади. 2021 година започва с 2021 специални награди от Palmsbet. Освен всичко друго, българският футбол е зависим от политическите процеси в страната, което допълнително утежнява нещата. Както виждаш, само преди година в Левски процесите бяха подобни. Не точно копи-пейст, но пак имаше проблеми, свързани с собствеността, пак се търсиха пари. Стария собственик, който беше доста добре осигурен човек, доста богат, заможен, тръгна си, имаше доста така големи катаклизми. Аз очаквам също да се случи и с ЦСКА София. Пак казвам, не точно по същия начин, но да има финансови проблеми, да има структурни промени, да има и проблеми доста сериозни, поне на първо време. А вече какво се случи по-нататък, не мога да гадая. И какво е решението? Аз не съм баба Ванга, не знам какво е решението. Решението ти казва да бъде сериозен собственик. Това е решението. Смятах, че Гриша Ганчев и Юлиан Джо са сериозни собственици. Те го показаха с немалко стъпки, макар че бяха допуснати и доста грешки. Но като цяло стратегията им беше правилна. Единството това, което не бях съгласен е, че... Тоест най-важното това, което не бях съгласен е да се създава ново дружество с Тирел преди и също време да се твърди след това, че... По средата. Добре, виждам, че си много така майстор на тези детайли. Така да бъде, по средата да бъде. Няма значение къде е Тирел, но това е, че го има. Вече създава се ново дружество, прави се нова история, също време се твърди, че това е стария клуб, но естествено, че не е стария клуб. За мен това беше излишно. Нещата могат да се направят с една дългосрочна оздравителна програма, тогава ще има още по-голяма обществена подкрепа, тогава ще се обезмисли и създаването на другия клуб с число.
1948. Но така е, че така беше решено, така беше направено. Както казвам, всяко действие си има последствия. Аз това започна това какви биха били последствията, но ти реши да ми говори за сектор Б. За тирета, за числа и за тези подобни неща. Аз ти го казах на принципа, думам ти, дъще си ще си снахо, нали? Дъще снахо, синко, зетко, какво да е? Как казах, че според мен какви мога са последствията? Последствията мога са всякакви. Въпросът е, че пак ще има храна за медиите. Поне да го кажем по този начин. Лошото е, пак повтарям, че миналата година Левски имаше подобни проблеми, пак със собствеността, пак по политически причини си тръгна Васил Божков. Не искам да задълбавам, не искам да влизам в политически защо въпроси. Защо пак? Предполагам, че тук пак се крие някаква нещо подобно. Зад кулисието си, там някъде проблемите се крият някъде зад кулисието, но не мога да го коментирам, защото нямам информация. Чисто интуитивно смисля, че е така. А вече какви са точните причини, защо, какво, как, кой, как е въздействано, как се появиха тия протести, как и, защото пак ти казвам, за мен е крайно несериозно. Гриша Ганчев обадят се 30 фена, пуснат една декларация в Фейсбук и айде да напускам клуба. Ами за мен това е несериозно, не мога да е това причината. Това може би е повода. Даже не знам, в крайна сметка би трябвало и той сам да излезе и да каже така и така, така и така, така и така. Защото днес изпратиха Пламен Марков. Пламен Марков човека, той е интелигентен, възпитан, със съвсем така други маниери, бих казал, маниери на аристократ. Но не е той човек, който трябва да даде директно обяснение и да каже какво точно ще се случва. Да се надява в следващите дни и това да стане. Тоест да застанат. Ако не един, а другия собственик да стане и да каже така и така, така и така. Останало на чисто. Остана в каста 5 милиона лева, 6 милиона или 1 милион. Макар да това е конфиденциална информация в повечето случаи. Но не винаги. И така. Да не се случи пак само да тръгнат кампания този път в червен цвят. Спасете ЦСКА, спасете това в името на червената идея, защото вече ще бъде така един на много, много, кажа, лош белек, лош сигнал въобще за процесите в българския футбол, като цяло горе. Но ще видим. Все още сме в догадки. Много е така прясна информацията, прясна новината. Буквално преди час, нека кажем, че предаването е на запис, буквално преди час свърши пресконференцията на Пламен Марков. Точно. Можем само да гадаем в момента. Какво ще стане? Ще видим първенството. Продължава. Сега има матч с Черноморе. Не знам между другото, как Пламен Марков, от това, което видях пътем към студиото, говореше за външен натиск или нещо такова? Да, той го каза също. Каза, че според него има натиск отвън. Но не поясни, разбира се. Атаки отвън по-скоро. Ами атаки отвън, дела имал също Гриша Ганчев. Атаки също бизнеса, но това не е от вчера. Не от вчера. Ясно е, че Гриша Ганчев си има и други проблеми. И може би и оттам идват нещата. Но те първо ще се разберат. Те първо ще се разберат. За мен така един от показателите какво точно се е случило и как се случват нещата е това, кой ще стане собственик. Защото сега някой стане собственик. Така се мисля. Сега не знам, ако е по примера на Левски, би трябвало да дойде Христо Стоичков, примерно да стане собственик и да трябва да търси пари за каузата. Не го виждам точно в това ампула да се включи. Това е Марков по-така идва в такъв тип управленец. Стоичко може да бъде повече име, повече така флаг, червен флаг на клуба, докато Марко да върши оперативната менеджерска работа, но пак казвам, това са само догадки. Добре, така, като може би за финал, ако си изказва мнението, в крайна сметка ЦСКА тире София ще продължи ли да съществува или няма според теб? Силно ме наценяваш в момента. Пак. Ясно е, че трябва да имаш някакви пророчески способности, за да го кажеш със сигурност. Според мен ще продължи, но очаквам динамика по отношение на другия клуб с името ЦСКА. Разберете ме както искате. Динамика и консолидация. Приливане ще има? Не знам дали ще има. Поредно. Казвам чисто лично мнение. Очаквам действия в тази посока. Но останаха бе Георги. Значи не ги правя с тези действия, господин Костов. Такива са процесите. Но вече е труп поле сега. Сега вече се насочва значи, към София. Казах ти, представен с риториката на сектор Б. Решенията нито ги взимат феновете, нито ги взимат журналистите. Защо на фактите се казва риторика на колко защото... Това е фактология. Това е риторика, това е фактология. Това са заключения с така лек ироничен привкус. Добре, как беше създаден ЦСКА тире София? Беше създаден с решение на Софийския съд, доколкото знам окръжен съд. Мога да ти кажа наизуст и двете точки.
Ето аз... казали текст, а де промени името. Това ли е сега най-важното, но ще ти кажа, това е най-важното сега. София, добре, Динамо София тогава сега. Дай се връзваме с всеки глупости. Динамо винаги сме били Левски. Били сте и Динамо. Един и същ клуб. Трябва да се вършат сега при 100 години там. Един и същ клуб. Левски Спартак сте били. Сяк, що не са, Витоша сте били. Що не са сетихте за Динамо? Дори сте били Витоша. Що не са сетихте за Динамо клуба, преди беше? Това си беше тогава решение, на, решение на ЦК на БКП. Ама винаги е бил един и същ клуб. Докато тук клуб от Ловеч отива и се настанява в центъра на София. От клуб от Ловеч трябва да настанява. Сега му дава да реши и се да настани. Ето после, сега че ви изкупи емблемата. Като има и кой да го припознае. Изкупи емблемата, сега се очаква УЕФА да го припознае. Което за мен е чисто, чисто логически някакси не разбирам защо се случва така. Защо е трябва въобще да се създава нов клуб, при положение, че се търси припознаване с стария клуб. Да се спести някой лев или някой долар или някой евро. Само че в момента като УЕФА каже да, това е приемника, колкото и да звучи странно. В един момент ще стане така, че знание и незнание там герой от близкото минало ще искат кой 100 000 евро, кой 200, кой 300 за по 5 минути, за по половин гол, примерно, или един пас. Това вече е проблем на стария менеджмент, но когато си посел, такова ще сърбаш. Когато си надобил, такова ще сърбаш. Щом ти го казваш, е добре. Еми, то за всеки важи това нещо. Това за всеки важи. Добре. Истината е, че след 2005 година и 6-та, визирам при да поведе акциите Васил Бошков, когато беше той собственик на ЦСКА, клуба след последните 15 години се управляваш по безумен начин. По безумен начин, с невероятни харчове, с безумни стратегии, селекции, привличаха се играчи за невероятни пари, харчиха се, трупаха се дългове, не се плащаха, клуба не беше изряден към НАП по една или друга причина и по едно или друго перо. В крайна сметка се натрупа една сума 40-50 милиона лева, която някой трябваше да ги връща. Гриша Ганчев реши да не ги връща. И за това беше създаден ЦСКА София. Защото е по-лесно. Еми по-лесно. А пък ние. А пък вие сега, какво да кажем сега, героичните усилия на Наско Сираков и на синята, синото управление, също тези червени тарикати, така абсолютно ли? Абсолютно героично най-вече на феновете. Аз не го отричам. Абсолютно героично. Не го отричам сега, ама трябва ли това да го коментираме сега? Ми, трябва да кажем колко благородна и велика добре, е каузата добре, на Левски. Темата беше друга. Еми именно сега, казвам ти го, разбира се, казвате, не го отричам, как мога да отрича нещо, което е факт. Че сините фенове показаха наистина, не знам, аз ще им свалям шапка. За това, което направиха тези хора. Благодаря. И ти го казвам съвсем искрено, най-вече защото това, така поступват истинските фенове. Било то сини, червени, зелени, пембяни, бели. Бели всъщност имам визирам на Реал Мадрид феновете, по принцип. И така ли? Че други бели няма? Намират се тук там някой друг бял фен, ама аз ти казах кой визирам. Добре. Да приключим с първата част на предаването, да бъде. Докато не сме се избили, спокойно, ние само да спорим в студиото. Не съм слезал в студиото да се бия с тебе, така че... Във втората част ще направим обзор на изминалия кръг, който беше и първи за 2021.